Вече 135 години Софийският университет Свети Климент Охридски е онова духовно средище на България, което неотклонно следва поставената му още от неговите създатели отговорна мисия – да се превърне в символ на човешкия стремеж към истината и познанието. Верен на нея, той постоянно продължава да развива всички основни дялове на науката и да обучава поколения специалисти във всички нейни области, благодарение на които страната ни има своето достойно място в съвременния свят. Днес, след 135 години от създаването си, Софийският университет продължава да бъде българският храм на знанието, мястото, където се формира ядрото на българската интелигенция, където се генерират идеи и се чертаят нови хоризонти за развитие. Обединявайки науката с културата, той убедително показва какво е възможно, когато образованието стане основната движеща сила на всяка положителна обществена промяна. Започнал първоначално своето съществуване като скромен виш педагогически курс, в момента Софийският университет е най-голямото и най-авторитетното българско висше училище, в чието 16 факултета и 3 департамента се обучават хиляди студенти, бакалаври, магистри и докторанти. Той е единственият български университет, който попада в класацията на най-добрите 1000 университета в света и е в първите 3% сред съществуващите повече от 26 000 висши учебни заведения. Зад тези безспорни успехи стоят усилията, упорството и любовта към познанието на поколения учени и преподаватели, чийто живот беше и е отдаден на неговото развитие и утвърждаване в нашето общество. Създаден от прогресивни и стремящи се към познание възрожденски умове, Софийският университет е първото висше учебно заведение в България. Занятията започват на 1 октомври 1888 година, скромно и без никакъв шум. Назначените 7 преподаватели, познати като светите седмочисленици, успяват да наложат духа на академизма, характерен за европейските университети, още през първата учебна година, когато им е поверено обучението на първите 43-ма курсисти. За ректор е определен Александър Теодоров Балан, възпитаник на Болградската гимназия и на университетите в Лайпциг и Прага. Благодарение на тях и на техния стремеж да изградят модерно университетско средище на знанието, още през тези първи години започва битката за неговата автономия, която бележи началото на дългата история на заплетени отношения между академичните среди и властите, която продължава и до днес. Тук трябва да споменем великото дело на братята Евлогий и Христо Георгиеви. Изпълнявайки волята на покойния си брат Христо, Евлогий Георгиев прави огромен жест в името на висшето образование в България. В свое писмо до княз Фердинанд, той обявява желанието си да дари място в София с площ от около 10 200 квадратни метра и сума от 800 000 лева за сградата на Първи български университет. Оставя и завещание, с което дарява още 6 милиона, за да създаде фонд за изграждането и поддръжката на университета. Ще мине много време преди да бъде положен основният камък, но първата криза в университета не закъснява. През 1907 година, недоволни от идеите за ограничаване на и без това още крехката университетска автономия, студентите публично освирпват княз Фердинанд при откриването на Народния театър. Правителството на Димитър Петков затваря университета, но българското общество и ярко манифестираната международна подкрепа не го позволява. Подобна е ситуацията, когато правителството на Александър Стамболийски прави опит да уволни група професори, които не са съгласни с политиката на земеделското правителство, и отново академичната общност на университета с подкрепата на общественото мнение не позволява това. На 30 юни 1924 година започва строежът на ректората. 10 години по-късно, в края на 1934, сградата е тържествено осветена в присъствието на цар Борис III.
Бомбардировките над София през 1943-44 година сериозно нарушават работата на университета. Но въпреки това учебните занятия не са прекъснати. След 9-септемврийския преврат обаче и края на Втората световна война, когато България попада в съветската зона на влияние, политиката нахлува неудържимо в университета. Достъпът до висше образование е ограничен, като привилегията да станат студенти имат само тези, които са лоялни към новата комунистическа власт, а голяма част от професорите са уволнени, интернирани и съдени в политически режисирани процеси. До началото на 1949 повече от 1300 студенти са изключени. Обучението е силно идеологизирано по съветски модел, а в началото на 1950 година се появяват работнически факултети – РАПФАК. Въпреки бруталния политически натиск, академичната общност намира сили да се противопостави на идеята за демонтиране на статуите на братята Евлогий и Христо Георгиеви пред главния вход на ректората и смяна на патрона на университета – Свети Климент Охридски. През 70-те и 80-те години на 20 век започва една относителна нормализация и постепенно възстановяване на академичния дух и традиции в университета. 100-годишнината на университета е тържествено отбелязана в началото на учебната 1988 година. Малко след това, на 3 ноември, в 65-та лекционна зала на университета се създава така нареченият Клуб за подкрепа на гласността и преустройството в България. Една от първите дисидентски организации в България. Много от неговите основатели са представители на университета. След свалянето на партийния и държавен лидер Тодор Живков през ноември 1989 се провеждат първите от десетилетия неконтролирани от Българската комунистическа партия избори за ректор на Софийския университет. Университетът отново е в центъра на обществения живот в страната. Започват студентските стачки и протести. На 12 юни 1990 година се дава начало на студентската окупационна стачка на Софийския университет. Емблематичната 272-а лекционна зала, където студентите се срещнаха с Франсуа Митеран, се превръща в символ на студентските стачки, последната от които беше през 2013 година. Историята показва, че университетът през всички бурни времена и епохи е съхранил възрожденския дух и свободомислието на създателите си и ще им остане верен и в бъдеще. Изминалите години напълно убедително доказват, че съвсем заслужено Софийският университет се превърна в символ на знаещите и можещите хора, на свободните духом, на умовете, които търсят и даряват своите знания. Охулван и ласкан, клеветен и уважаван, университетът се наложи като коректив на всяка една политическа власт, като бариера пред измислените авторитети и еднодневните герои. Утвърди се като място, където мъдростта и младостта си дават ежедневна среща, за да чертаят пътища към бъдещето, да създават мечти и надежди, да преодоляват трудности. В днешно време около 5000 първокурсници ежегодно прекрачват прага на Софийския университет Свети Климент Охридски. В последните години чуждестранните студенти са вече близо 7% от студентите в Софийския университет. А въведената от 2003 година Европейска система за трансфер на кредити повишава студентската мобилност и качеството на обучението като цяло. Университетът има договорни отношения с над 100 университета от различни страни, стотици съвместни участия в международни проекти от различен тип и многостранни лични контакти с колеги от целия свят. Голям брой студенти и преподаватели се възползват от възможностите за академичен обмен на Европейската програма за академична мобилност Еразъм. От въвеждането на рейтинговата система за висшите училища у нас, Софийският университет неизменно оглавява класацията по качество като лидер в най-голям брой професионални направления. За 2022 година университетът се класира на първо място в 21 професионални направления от общо 28. През 2021 година Софийският университет има рекордните 1170 публикации и 5 монографии,
Съгласно така наречената Станфордска класация, 18 учени от Софийския университет Свети Климент Охридски са сред първите 2% най-добри учени в света. Авторитетни лектори и водещи учени от цял свят гостуват на Софийския университет и приобщават студентите и преподавателите към последните достижения и тенденции в науката и образованието. Преподаватели, докторанти и изследователи от Софийския университет са уважавани участници в международните академични форуми и получават признанието на колегите си по света. Днес Alma Mater, както университетът се нарича с хилядите свои млади възпитаници и достойни преподаватели, е най-големият и престижен образователен и изследователски център в страната. Поколенията професори, преподаватели, студенти и служители, посветили живота си на университета, са тези, които го изпълват с дух, смисъл и съдържание. Софийският университет продължава да поддържа високо ниво, да отстоява принципите си на средище на духовност и да доказва, че успехът е гарантиран тогава, когато е подплатен със знания и много работа. В последните години той съществува в постоянна конкуренция с другите вузове, част от които създадени от негови преподаватели и възпитаници. Но той продължава да задава стандартите. Софийският университет продължава да е най-големият в страната, да предлага конкурентно на европейското бакалавърско образование, сериозна магистърска профилираност и престижни докторски програми. Новите поколения идват тук с надежда и стремеж към по-добро утре. Младите умове в Софийския университет носят вярата в себе си, знанието и смелостта да променят света. Тук се изковават лидери, учени и творци, готови да предизвикват предразсъдъците и да променят курса на историята. Убедени, че образованието е движещата сила зад всяка промяна.